Оп, оп. Ще паднеш. Така ли, бе, тати? Това ти прави гащите чипшки. Стига. Multe industrie как са комболки, тати. Айде, оп, аре играеш Gangnam Style, тати. Оп. Айде пак. Айде давай, оп. Ще паднеш. Чакай, да. Ами не можеш, давай. Айде ще играеш, пока ще снимам. Не така, вътре влизаш ли не можеш? Я покажи как играе ония чичко. Покажи как играе, тати. Чакай, не така. Покажи как играе ония чичко. Тати, покажи как играе чичко. Ще паднеш. Ще паднеш, Ралица. Айде, че така да се чай, бе. Мама. Или махай, че паднеш, бе. Я покажи така тати с ръчичките, виж и така как прави така, с ръчичките. Нет. Gangnam Style ли это? Да. Я покажи. Оп. Покажи тати как правит ръчички. Абе, дивани, си чупиш врата, да.